Господин Томаш, със сигурност може да кажем един странен матч. Доволен ли сте от резултата и от играта на вашия отбор? Не съм доволен. Играем всеки матч за 3 точки. Но явно в Локомотив трудно може да направим 3 силни матча подред. Затова не съм доволен. Матча го разделям на 2. Ужасно влезнахме в матча. Все едно водим 3-0. Криехме се. Няма да коментирам сега, ще го кажа вътре каквото трябва на момчетата. За второ полувреме няма забележки, но защо трябва да стигнем до, да сме оправени до стената, да излезем и да дадем максимум от себе си. Това трябва да го правим още в началото на матча. Там е проблем. И въпреки това, повече от едно полувреме футбол с човек, по-малко някои добри ситуации, може ли обаче да кажем, че бихте искал малко повече от статичните положения? Искам много повече, не само статични положения. И когато бяхме 11 на терена, не ми хареса начина, по който се опитвахме да изнасям топката бавно, мудно, монотонно. Със страх играехме. Това е истината, със страх. Преди една седмица коренно различно лице, днеска друго лице. Но това е пътя, това е пътя. На какво го отдавате това малко по-мудно, както и вие казахте начало на матча? Ще го кажа вътре в съблекалната, но цяла седмица говорихме, че Берое се оправи до стената, че са отбор, който независимо къде се намира в класирането, може да победят всеки. Българския футбол, вижте, видим целият кръг, отбор, който влезе по-мотивиран, по-агресивен, без да се притеснява, печели мачовете. Всичко друго явно не заден план. Това ли ще бъде ключа и след 6 дни срещу Ботев Пловдив? Това е по-различен матч. Матч, който излизаме да защитим името на Локомотив. И обратно към това, което се случи днес, вие казахте, че второто полувреме бе от тактическа гледна точка доста добро. Внасяхте корекции в хода на полувремето. Тактическия дуел с Николай Киров, как ви се стори? Интересно ли беше? За какъв тактически дуел говорим? Ние станахме с човек... Защото той прекрояваше отбора често. Да, и естествено той си има неговите виждания, аз имам моите виждания, но тук няма такъв тактически дуел. Нашият отбор беше оправен до стената с не малко по-висок, с доста горещ тон трябваше да се навиквам на полувремето, за да видите корена разлика. С 10 човека това е нещо, което се е досвам, но явно България повече трябва да е тоягата, отколкото морков. И все пак, четвърто място в класирането, вашите амбиции до края на първенството, дори ако искате. Доста време сме на четвърто място и моите лични амбиции да затвърдим това четвърто място, но явно трябва да имаме и по-други методи на работа. Вярвам, те остават за съблекалницата, така че няма. Абсолютно. Да ви питам повече. Благодаря ви, късмет.